В денят на българският лекар дойде ли време за човещина, а не за политизиране? Питаме доцент Васил Каракостов, началник на клиниката по неврохирургия към болница Свети Иван Рилски. Добър вечер. Добре дошли, честит празник. Благодаря. Използвам случая най-искрено да поздравя всички мои колеги, които дали са на първи, втори или трети фронт, работят съвестно и изпълняват своите задължения. Да им пожелая наистина много здраве и въпреки условията, в които работим, да са все така професионалисти, в което не се съмнявам, опитът го показва. Докторе, защо съсловието ви е толкова разделено? Не случайно цитирахме думите на здравният министър. Трябва да дойде времето на човещината, не на политизирането. Именно когато се борим с този невидим враг. Ами, виждате, че в момента политиките по целия свят, политиката в България, не доведаха до никакъв позитивен изход. Независимо от приложените политики, стагнация или с тотално отпускане. Аз мисля, че е дошло времето наистина хората да се опрат на професионализма, да се опрат на хората, които са тясно свързани с този проблем. Проблема за конкретно за COVID-19, който е болна тема, номер едно в света. Независимо от това, че пропагандираха една или друга система, едно или друго лекарство, в момента ние сме в началото. В началото не като познание, а като реални резултати, които може да бъдат предложени на хората. Тоест, остават класическите мерки. Нямаме нищо ново. Няма лек, няма нищо ново, няма, ваксина, да. Нищо няма. Пробват се лекарства, опипват се медикаменти. Знаете, в лабораториите, които се занимават с тези неща, с проучването на вируси или бактерии, се започва от нареждането на една палитра от най-различни химически вещества, от най-простите до най-сложните, елементарните, до да се намери сред тях някое, което наистина да има този ефект, който хората очакват. Аз дълбоко се съмнявам обаче, че дори и откриването на ваксина ще бъде еднократно поставяне и точка. За мен борбата с вирусите от този калибър в времето, по непознанията, които имам, аз не съм специалист вирусолог или епидемиолог, но показва, че това са едни вълнообразни затихвания, след това отново появяване, след това мутации и започваме сега имунизация, след това още една имунизация. Какъв е смисълът от ваксината? Дори да си представим с вас, че се измисли по-рано, ама такава ефективна ваксина. Смисъл от ваксината има две насоки. Първо, едната е, че ще даде една глътка въздух на този притеснен народ. Защото той наистина е притеснен. Много сред хората, които срещам, виждам много ажитирани, т.е. притеснени, изнервени, поради неяснотата, поради несигурността, поради това, че каквото и да направят, каквито и мерки да приложат, все някой от тях се заразява. Аз не гледам на нещата песимистично, но наистина за мен основните мерки, които трябва да се вземат, са тези, които да не дадат възможност заразата да се предава. Какво имам в предвид? Ако ви направи впечатление, във всички репортажи, които се предават по най-различни медии, един с един лекарите няма с еднаква маска. Тоест, няма стандартизация, така ли? От тук от там всеки се е снабдил с някакви маски, с някакви полулегални, полунелегални, с по-голям процент на защита. Някакви шлемове различни, да, които и не може да си купим. Това не е трудно. Да се стандартизира един тип маски, да се знае, че тя дава най-високия клас на успеваемост за предотвратяване на инфектиране на както на болния към здравето. Това ли е проблема да има такъв висок процент заболели лекари? Аз мисля, че това е един от големия проблем. Виждам колеги, които са през цялото време, които непрекъснато работят с пациенти. Това са хората на първа линия. Вие не знаете в момента в кабинета ви какъв човек ще дойде. Той идва и си изказва оплакванията. Иска да сподели болката, която има, дава изследвания. И виждаме го, че носи една маска, която да приемем, че е добра. Въпреки, че повечето от тези маски са маски, които са медицински маски, стандартните, хирургическите маски, но употребява на сигурност стотици пъти. Същото го прави и лекара. Голяма част от лекарите, които наблюдавам, са стандартни хирургически маски, които нямат тази функция. Те имат функцията да предпазват оперативното поле пациента от привнасяне на бактериална инфекция. Няма вирусно заразяване на оперативната рана. Тоест, работата на хирурга
и комуникацията му с околните, дишането, да възпре тази бактериална инфекция. Маските, които е доказано, че имат ефект върху предпазването от заразяване или заразените да не заразяват други, те са с специален тип обозначение. Не са тези обикновените хирургически маски. Не, те не са обикновените хирургически маски. И моя апел е, нека да има едно стандартизиране. Хората, които преглеждат, хората, които са наистина в контакт с пациента, този, който е явно с COVID, веднага ще си сложат шлемове, ще си облекат костюмите, два пъти очила, три пъти маски, но обикновеният човек, който не пише на челото му, че е заразен с COVID, може да няма симптоматика. Може да няма симптоматика. И това е по-лошото, че той по никакъв начин не подсказва, че е опасен. Но въпреки това, ние трябва да бъдем предпазени. Защото, виждате, разболяват се лекари, една част от тях загиват. И то не е заради друго, защото според мен няма достатъчно предпазно средство, с което той да гарантира, че времето в контакт с пациента му е гарантирано, че той само ще мисли, само ще работи и няма да може да бъде контаминиран от тая инфекция. А лекарите притеснени ли са? Уморени ли са? Ето, разбрахме сега, че в Пирогов е запълнен капацитета. В клиниката, която ръковода, за мое щастие, от 13 март до сега нямам заразени лекари или сестри, но всяка сутрин, вярвайте ми, в рапорта, който е около 20 минути, с представяне на случаите и дискусията, аз повтарям едно и също нещо, че ние сме длъжни да съхраним здравето си, защото ние имаме семейства, те също имат своите възрастни родители, деца. И това е една популация от 130 човека, която в един момент може да бъде един източник на зараза. И носенето на маски е задължително. Тези, които се връщат от отпуска, си правят тестове предишния ден, преди да постъпат на работа, също е задължително. Разбира се, това не е гаранция, че нашия частен битов живот няма да имаме контакт с някой от семейството, който случайно не е бил навън, защото те не носят такъв тип маски по цял ден, а ние като хирурзи, може би по 12 часа на ден сме свикнали с тези маски. А как властта управлява разпространението на COVID-19? Защото като се върнем назад във времето, март месец имаше КПП-та. Всички бяхме затворени. Сега, когато са над 1000 случаите на ден, вероятно ще го видим тази седмица, ги няма тези мерки, не е необходимо. Дали пък това не се превърна в политически проблем? Защото и без друго хората са на улицата. Аз помня първите три случая, след които започнаха много бързо обсъжданията и вземането на решение, 13 март да бъде деня, в който ще бъде затворено всичко. Мисля, че беше за около месец и нещо. За около 30 дни и след това се удължаваше. За мене това беше... Не съм съдник на това какво решение е взето или не, защото никой не би могъл да предскаже как би се случило това, ако не беше взето това решение. По-скоро, ако направим паралела днешна ситуация. Аз мисля, че това беше малко преиграха с тази история цялата, която в последствие им изигра много лоша шега. Да не кажа шега, просто постановката беше много лоша. А хората в този период от време, аз съм свидетел, когато отивах на работа, имаше дни, в които единствената кола, с която се срещах, беше аз и двама-трима колеги. Никой не се движеше. И какъв е резултата? След около 20 дена или 25 дена, изведнъж 200 000 българи от чужбина дойдоха в България. Знаете ли колко от тях са били истински карантинизирани? По-малко от 50%. А дали са и проверявани, контрола и така нататък? В мене, моето първо усещане беше, че когато се направи зала Арена Армеец, тренировъчна база за легла, там щяха да бъдат настанявани тези българи, които имат право да се върнат в родината си. Поне да им бъдат взети тестове, да им бъдат направени тестове и след това в един кратък период от време, 2-3 дена, те да бъдат наистина изпратени по родните си места. Просто това беше едно шоу, може би за собствено успокоение. Не вярвам за каква функция има. Но властите гонеха хората, които на терминал 2 слизат и се качват в рейсовете, заразени с COVID. След това се установи. Вижте, и тия КПП-та каква роля имаха? Бележка, че отива медика да си. Никой не ме е проверявал какъв съм.
Нито тестван ли съм, нито не съм ли тестван. А сега как ви изглежда цялата ситуация? Трябва ли да се въведат по-строги мерки, при че хората не ги спазват? Виждате, и по големите магазини, половината са с маски, половината са без маски. Пред джипитата е пълно с пациенти. Това е лошо. Това е лошо. Практиката световната показва следното. Това е инфекция, срещу която няма лек в момента. Има комбинации от лекарства, които биха могли по някакъв начин в ранния стадий да намалят процента на осложненията, защото самия вирус, като вирус, той кара организма да прави някои неща, които не са му присъщи. Да съсирва кръвта си, да блокира кръвоносните съдове в белия дроб, да прави така наречената цитохинова буря, т.е. пълна дезрегулация на всички части. Мозъчен отток, това, което говорихме преди няколко предавания, преди доста, че поразява нервната система, това го пише в едно от Medscape Neurology, но проучване, които като цяло дават отговор на много въпроси, но лек в момента няма. Единственото нещо, което със сигурност остава, вие знаете, че Робинзон Крузо няма да се зарази от COVID. Той е изолиран. Не може да се изолираме до такава степен, че всеки да е сам в къщата си. Трябва да се носят предпазни средства от всички насякъде. Пример ще ви дам. В близкия супер, който посетих, влизам, поставена автоматична машина с дозатор за дезинфектант. Посягайки да си дезинфекцирам ръката, две капки. Доцент Каракостов. Проформа е повечето. Повечето неща са проформа. Спазването на мерките са... Затова и резултатите са такива. Но така ли иначе хората, виждате в протестите в целия свят, изразяват едно и също негодование. Това, че мерките не доведаха до резултата, който те смятат, че са пожертвали като време и трябва да получат. А колко дни трябва да бъде карантината? 10 или 14 дни? Защото чухме пак днес здравният министър, който казва, те първо ще го обсъждаме. Защо падна това време? Отговорът е ми, защото след 10-я ден обикновено хората не били заразни. А пък някои хора го носят и 30 дни вируса. Поне моите познания по отношение на карантината, такава каквато беше в повечето от централните европейски страни, е 14 дни. Поне аз това съм чел, това знам. А защо отпадна PCR-а след края на карантината? Нали? Ми, може това би, беше задължение на резин. Всичко е въпрос на пари. Ако има възможност да се тестват в момента, ако има възможност да се тестват в рамките на една седмица 7 милиона или 6 милиона българи, толкова колкото сме тук, ще имаме точна, ясна и реална представа колко от тях са заразоносители, колко от тях на практика са хората, които в момента нямат антитела или имат антитела. Не само с PCR, може да се използват и други тестове. Има елайза тестове, които са... Има един нов такъв, който ще да струва 25 лева. Ами и това е един въпрос. Вижте, един тестове около 120 лева. Защо вярвайте е толкова скъпо? Защо? Вярвайте ми, повече от 20 лева не струва този тест. Значи при положение, че си купуват гигантски количества... Не сте първия, който го казва тук в нашия ефир. Ми всичко е въпрос на пари. Къде отиват? Аз не мога да кажа. Това не ми е работа. 100 лева. Ми имаше маски, които имаха наценка 300%. Да, но всеки може да си купи маска за 2 лева, но не всеки може да се тества два пъти и да даде два пъти по 120 лева. 20-40 маската лева. За 2 лева върши работа за 2 лева. Тя просто е украс. Свидетел съм, когато в един магазин до нас влиза младеж, изважда от задния си жоп маска, слага, видимо добра. Пазарува каквото пазарува, сгъва и я слага отново в задния си жоп. Тези хора наистина нямат тези хирургически навици, да го нарека, как да пазят предмета, как след това да не си го слагат, но те не са и длъжни. Редно е по един много човешки начин да им се обясни. Те и децата го виждам в училище да го правят. В задния джоб, да. На яке, на панталони. Аз не мисля, че тези предавания на стажантки, които работят в отделни клиники в чужбина и споделят колко ужасно им се е видяло всичко това, което са преживели, отивайки като волонтери в една клиника, трябва да бъде показано непрекъснато. Плашенето до един момент върши работа, но след това вече той има обратния ефект. Прави един човешки начин, като беседа, като събеседване, като разговор, да си обясни. Това е правилно, това трябва да се направи, това не трябва да се направи. В началото си спомнете какъв бум беше на пийте селен, пийте цинк, пийте това, пийте онва, пийте.
Похарчиха се всичките витамини. И какъв е ефекта? Никакъв. Хората си се разболяват така, както си се разболяват. Има дори се доказва, че някои, които пият тези имуностимулатори, дори на билкова основа, не говоря за медикаментите, после могат да отключат по-лошо развиване на клиничната картина. Когато имунният отговор е по-силен, това също го чуем от специалисти. Абсолютно. Имунният отговор трябва да бъде премерен. Силният имунен отговор води до така наречените цитохинови бури. Тоест, един възрастен човек, който в момента би трябвало да отговори плавно, постепенно на агента, който го атакува. Той в един момент реагира се по един изключително бурен начин, т.е. пълна дезрегулация. Т.е. отпуснал му е края и организма не може да се справи с тази инфекция. И се случва тази цитокинова буря. А как действа COVID-19 върху мозъка? Причинява ли инсулти? Какво разбрахме за това време от февруари това, което, до този момент? Аз си спомням, че тук съм споменавал преди, може би, 2-3 месеца. Има няколко механизма на действие, но основният механизъм предизвиква тежък мозъчен отток. Това, което допълнително спира ефективното дишане, допълнително нарушава регулацията на ритъма и сърдечните функции. И това е защото мозъка реагира по един универсален начин на всякакъв вид увреда. Дали ще е кръвоизлив, дали ще е туморен процес или възпалителен, той задържа по-голямо количество течност, отколкото е необходимо. Дексаметазона е лекарство, което ние ползваме 20 години за лечение на мозъчния отток. Това е кортикостероида. Това е един мощен кортикостероид. Те са дексаметазон, бетаметазон и така нататък, но специално той се използва както за лечение на мозъчния отток, така и за лечение на белодробния отток. Той има тази функция, че съхранява клетката и течностите в извънклетъчното пространство ги връща към съдовете. Това е един от ефективните медикаменти за лечение на това осложнение на COVID-а, както в неговата белодробна локализация, така и в мозъчната. Тръмп го лекували с дексаметазон плюс ремдесивир за 72 часа. Сега вярвате ли в толкова бързата реакция на тези медикаменти? Да приемем, че окей, че всичко е минало добре. Това ли е панацеята? Ремдесивира? Не мисля, не. Ремдесивира, доктор Начев също. Ремдесивира е медикамент, който би трябвало да има рандомизирано проучване, с което да се каже при 100 човека, на 80 той действа така, че спира възпалителния процес, но останалите 20 е приемливо да ни им действа. Няма такива данни. Няма официално проучване, в което да разбрахме потвърдена. Обаче за страничните ефекти, пък един флакон не е толкова евтин, 700 долара струва. 2000 няколко лева, доколкото знаме. Е лечението цялото, да. Достатъчно в случая, вижте, аз не претендирам за някаква професионална компетентност по отношение на лечението на COVID-19, защото не съм инфекционист, но вярвайте ми, че е доста усилен от всичко, което се публикува в моята област, свързано с COVID-19. В момента виждате, че се правят опити по най-различни пътища да се вкарат различни медикаменти, които са използвани в миналото при вирусни заболявания, които са минали и заминали по някакъв начин. Интересното тук е, че срещам толкова много фейк новини, толкова много глупости по пресите, че аз се учудвам. Последната. Прането на дрехите с перилни препарати повишавало риска от COVID-19. Ма нали основната функция е тези липиди, които са в основата на изграждането на тези шипчета да бъдат сапонисани, да бъдат разградени. Те са мазнини, те са масни части липидите. Нали при самото пране с тази пяна, с този сапун, те се извличат. Това са нелогични неща, на които хората без да осъзнават, че ги вкарват в грешка, започват да вярват. Затова пак апелирам, нека в предаванията, няма значение дали са конкретно здравни или част от новините, или може би това трябва да бъде една инициатива, която да е от Здравното министерство или от Червения кръст, да се води една
нормална човешка беседа с обяснение какво е най-добре да се прави. На финала дайте съвет към нашите зрители. Какво е най-добре да се прави? Разбрахме за ръцете, за миенето, за дезинфекцията, за дистанцията. Няма да бъда оригинален. Няма да бъда оригинален. Аз при всички положения смятам, че ако осъзнаят реалната опасност от това, че това е един флуид, то не е обикновена капка. Флуида и парфюма. Вие усещате миризмата без да има капки наоколо. Същото е и с молекулите на този вирус. Трябва носа и устата да бъдат предпазени. Тоест, тази част от организма, която поема този флуид, която поема тези вълни. На колко често тогава трябва да сменяме маските? Когато маската е качествена, тя може да бъде стерилизирана. Ето един съвет мога да й дам. Това, което прави вируса податлив, е ултравиолетовата светлина. Не топлото, не горещото време, а слънчевата ултравиолетовия спектър. Да си закачат маската срещу една ултравиолетова лампа за 15 минути. По-ефективно, отколкото да я прат 100 пъти или да я пръскат с спиртни разтвори. Тя има фина структура, тя се нарушава. Това е тъкан, която е направена така, че да пропуска определени микрони на вирусните частици. Единственото нещо, което бих могъл да споделя. Благодаря. Както и знаете, че озонирането на залите, създаването на такъв тип високо насищен на кислород също има добър ефект. Благодаря и до нови срещи. Аз ви благодаря. Доцент Васил Каракостов пред Денят Онер.